младежки дух в оркестър Ботевград. Аз се казвам Константин Гайдарски и вече 22 години съм ръководител и диригент на оркестъра. През годините, разбира се, числеността на учениците и на участниците в нашия оркестър винаги е била различна, защото музиката е трудна, изисква много постоянство. Но пък момчетата и момичетата, които са на сцената и я представят, винаги имат един план и жар и без значение от числеността, винаги са се раздавали на 100%, а някои над 100%, за да можем да представим максимално това, което можем. Ние винаги сме били около 20-25 човека оркестър. За нас е важно да има школа и това вече 22 години в нашия град е факт. Школата с преподаватели, която обучава малките започващи момчета и момичета на духови и ударни инструменти. Разбира се, всяко едно от децата избира на какъв инструмент да започне, било то флейта или кларинет, саксофон, тромпет, тенори, баритони, цук, тромбони, туба, барабани.
разбира се, винаги сме успявали да ги амбицираме, да ги мотивираме с рок музика, с сериозна популярна музика, в повечето случаи аранжирана от мен, защото в културата никога не достигат средства и средства за купуване и закупуване на оркестрации никога не е имало. Затова се е налагало аз да ги правя, доколкото ми е възможно и доколкото мога. Но пък това ни даде една свобода да имаме наистина най-популярните парчета в момента, които да са атрактивни и да докосват младежите. Опитваме се да избягаме малко от духовата музика, защото все пак тя е много популярна в нашия северозапад. И ние, разбира се, сме почитатели на нея, но вярвам, че когато започваме с школа, с обучение и с правилният метод, всеки един от оркестрантите може да си избере дали да бъде част от подобна духова музика или да бъде част от, примерно, Гвардейския духов оркестър или да бъде част от Софийска филхармония дори, защо не, да продължи образованието си в музикалното училище или в консерваторията след това. Затова, когато има едно сигурно и хубаво начало, след това човек има право на избор. И аз уважавам изборът, уважавам да сме свободни, а да сме свободни, когато имаме избор, ние сами да решаваме нашето бъдеще, нашето бъдещо развитие. Тъй като, както казах, ние имаме школа към оркестъра, всеки един от начинаещите музиканти започва индивидуално обучение, било то по кларинет, всеки един от инструментите, след като вече е необходимо така напреднал и може да изсвири някои от първите по-лесни произведения на състава, се присъединява към основния състав, който репетира 3 пъти седмично. 3 пъти седмично, понеделник, сряда и петък правим нашите репетиции, вечерта след училище, за да могат всички, които са втора смяна училище, да присъстват, разбира се. И така, това са нашите репетиции, 3 пъти седмично, общите репетиции, а вече всеки един от тях, както казах, посещава индивидуални уроци с учител.
от изпълненията, които свирихте днес на София Брас Фест, беше вашето любимо изпълнение някое? Всяко едно от произведенията, които съм направил, оркестрирал, аранжирал, съм вложил изключително много любов и старание, разбира се, и много време. Но може би едно от любимите ми е I Was Made, защото беше първото. Преди 20 години всички младежки духови оркестри свирихме един и същи репертуар и когато отидем на подобен форум като днешния, излиза първият оркестър, свири 3 марша, излиза втори оркестър и свира същите 3 марша. И аз излизам като трети оркестър и си казвам, добре, трябва да свирим нещо различно. Крайно време да щупим това статукво и нали всъщност да, те са важна цел, музика, началните маршове, те дават една основа, която е необходима и трябва да бъде направена, но пък защо трябва да бъдат само те? И така ние, например, първата оркестрация, която направихме на I Was Made, беше тази, която ни извади от традиционната музика за ученически оркестри, както и Smoke on the Water. Днес не ви я представихме нея, но те са ни едни от първите, които така дадоха един различен цвят и колорит, който между другото ни представи не само в България, и в многото фестивали, на които сме били в чужбина. Разбира се, участвайки в тях, изпълняваме не само рок и поп музика, изпълняваме и фолклор, който е много интересен за европейците, а и не само европейци. Много са местата, на които сме представили България. Цяла Европа, Турция, Дубай, нали, няма почти европейска държава, в която да не сме били на фестивал. Фестивал, искам да подчертая, истински фестивал с конкурсен характер или с предимно концертна дейност, но основно духови младежки фестивали, на които участваме, защото човек се учи за сцената, но се учи от сцената много. Затова ние обичаме да се учиме и на сцената, слушайки, разбира се, и други много по-добри оркестри от нас, за да имаме критерии, да гоним качество и да знаем към какво се стремим.
искам да благодаря на организаторите на фестивала. Не искам да звучи тривиално, но всеки един организатор на подобен фестивал заслужава бурни аплодисменти и овации, защото знаем колко трудно се организира всяко едно събитие, но подобни събития държат нас, младежки духови оркестри, живи. Когато няма национална политика за нас, единственото нещо, което ни стимулира да продължаваме, това е да показваме, че ни има, това е да показваме, че напук, може би на всички и на всичко, продължаваме да възпитаваме музиката в подрастващото поколение, продължаваме да възпитаваме бъдещите инструменталисти и музиканти на нашата държава, защото така, както на шега на майтап започнаха преди много години, днес голяма част от нашите момчета, а и не само от нашия младежки духов оркестър, днес са в редиците на представителните ни оркестри. Било то в Софийска филхармония, било то в някои други филхармонии или в Гвардейския духов оркестър. Нямаме място, от което да излезат по-подготвени, особено за духовите оркестри, музиканти и инструменталисти, отколкото младежките духови оркестри и младежките школи, които са. И разбира се, всички оркестри, които се опитваме все още да поддържаме школата жива.